Пожарът, който изгори необитаема къща в центъра на Кърджали, вече е потушен. Сигналът е подаден от живущи в близост в 15.35 часа. Веднага на мястото пристигат два екипа от 7 огнеборци, които бързо се справят с пламъците. Къща изцяло от гредоред. Гори покривната конструкция в момента, почти е пропаднала. Причините към този момент те първо се изясняват, най-вероятно проявява небрежност от обитателите, тук са живели хора. Бездомници, доколкото знаем обитават? Бездомници, да. Бездомници обитават постройката, поне трима души по информация на колегите от полицията, така че по всяка вероятност причините ще търсим в тези хора. Има ли пострадали? Пострадали няма. Пожара е локализиран. Те първо ще предстои разчистване и до изгасяване на покровното пространство. Живеещи наблизо дават предположение за случилото се. Или този дед живее тук, или някои деца, ако са нещо играли вътре. Наблизо ли живеете? Да. Един от обитателите на постройката бе на място, твърди, че е научил от познат. Как е здравска? Тям се обади, вика, къщата се подпаля, вика, и аз винага се усетък, че има пуша. Къде са другите хора, които тук живеят и те? Те живеят зад печенцата. Вече не са тук? Не, тук живеях. Да. А сега? Ще видя. Ще видя къщата, че са настане, вънка мога да спа. Тепърва ще се изясняват причините за инцидента. В действителност за къщата и нейните обитатели вече сме ви разказвали историята на Богомила и нейният син, които обаче въпреки предложението на социалните служби да бъдат изведени от опасната постройка и настанени в по-подобаваща среда, отказаха.